Ела, Теди. Не знам. Чакай да се снима раз. Ай, снимай. Не снимай сам. Давай. Латовци. Хубавци са. По-навътре ги. Тук зад врата, като ги стиснеш, не бяга. Ли са такова? Не. Ма не, ти не да ги убиеш. Мах, много хубави тия. Много са хубави. Едрички са. И хапат. Айде това малко. Айде това. Айде, мерси. И аз имам снимка най-накрая с сомове.